Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в самоубийствения дебелак. След големият финал отново се завръщаме, тъй като, както ви бях казал, има допълнителни нива. Чакайте малко, обаче на нас не ни трябва това меню. Нормалното си меню, не знам защо тук дойдох. Ето така. И имаме цели 6 нови нива, като разбира се ще изиграем всичките. А вие, ако искате да ги гледате възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Ами, аз предлагам да започнем отзад напред и да включим това ниво с сградите. Ама аз в Нью Йорк ли съм? Къде дойдох? Да му се не види. Реклами на телефони, на бургери, на колички. Те бургерите са зад мен. Направо мога да си го хапна. И? Много странно. Навсякъде има от телефоните, колите, бургерите. Тази голяма статуетка фонтан. Япа! А фигурка дали има? Мога да карам колите? Моля? Уля-ля! Това е много яко! Мога ли да чупя нещо? Не. Тук всичко е много здраво. Мега гига ултра здраво. Как се стиза? Аха, окей. Добре. Ама аз така все още не съм разбрал какво трябва да направя. Това е затворено. Добре, няма телефони за нас. Еми, той има само това за бургерите. Тук има някакъв паркур, който е свързан с бургерите, колата и телефоните. Окей. Даде, ама... Я, мога ли да сложа колата като такова? Добре. Така би трябвало това да свърши работа. Тук ще ми трябва още една кола и още една кола. Ето за какво трябва да ги карам тези коли. Добре. Отиваме да вземем две набързо. Ето тази синята, която карах до преди малко. Ей, мале. А, има и тротинетка. Мога и нея да карам. Не, благодаря. Вече спира рязкото и чудо. Надявам се това да ми стигне. Взимам таксито и го паркирам ето тук. Най-вероятно с врата ми ще се види след този паркур. Предполагам. Добре, тук почвам директно от колата. Да, да. Ще почнам на друг път. Опаля! Тази майя сложих малко насам. Да, ще ми трябва всъщност още една най-добре. Две коли. Ауч. Абе, така майя е добре, а? Тази малко само да я... Оу! Много е рязко, бе. Ти се не види таратайката. Едно свърши работа така. Хайде, качваме се. Или поне се опитваме да се качим. Така. Нагоре. И още нагоре. Ние сме. Така, успяваме за момента. Опа. Това сам. А не чакайте, че тук ако се пребива всичко от начало. Е много дълго. Така. Мале, не ми отчете скачането и щях да се залепя за земята. Така. Тук голям скок, идваме насам и какво трябва да стане? Моля.
Трябва да разведем тази кола. Ама тя не е пълна. Ето го това с колите. То е затворено. Ама това с бургерите работи, моля. А сега какво правим? А как трябва да го напълня? Нещо не разбирам. Петъл пух. Thank you. А, видяхте ли? А, там нещо стана. Като маркирах бургера. Thank you. Аха, трябва само да ги изкарам, не да ги ям. Thank you. Так, так. Айде. Thank you. Thank you. То май повече не можем. Thank you. Магазина се отвори. Добре. Значи трябва да изкарвам продукти. Окей. Схванах. Нека извадим този телефон сега. Той служи и като баунсър. Thank you. Без да исках и купих нещо. Остана бе. Сега пък хиксел. А това чудо купува бургери. Thank you. Опа, без исках го натиснах. Леле майко. Ще дари на света в бургери. Хикс, хикс, хиксел. Къде е? Един хикс ми сложих отгоре, ама нищо. Добре. Дали онова за телефоните се отвори? Мале, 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 мале. Да, отворено е, окей. За кое за телефоните? За количките имах предвид. Леле! И сега, когато купя кола, бутилка да се пълни. Добре. Това беше лесно. Thank you. Добре, че са сложили този зелен лазер, иначе няма да се сетя да го маркирам. Айде, прилива! Добре. И сега най-вероятно трябва да се отдавим на количка. Сега ще видим. О! Да, кола как се е преместила, бе. Нищо. Успях да го направя. Айде нагоре. Още. Само да не падна на това паркур, че не беше от най-лесните. Ей, това тук ме притеснява само. И разбира се, героят ми да скочи. Опаля. Айде, ние сме. Няма какво да стане. Седи няколко скока. Този финалният е малко по-труден, защото е доста голям. Направихме го без проблем и е време да отворим тази гигантска количка. Бум! А, то тя изтече. Чакайте малко, как изтече? О, не, не ми казвайте, че сега трябва да взявам телефон. Защото той служи като баунсър, явно изчезва количката. Да му се не види късмета. Другите сгради все още са клюмнали, нали, да. Ой, ой, мега хикс хиксел. Ама надявам се този да свърши работа. Така. Да махнам тия колички. Айде, де. Я да видим. Не. И ще ми трябва мега телефона. Този явно твърде малко баунсва. Добре. Отиваме по най-бързия начин. Това ниво не е толкова трудно, наистина много ме замута. А. То като гледам и този си изстрелва доста. Ето го мега хиксела. Так. Thank you. Топ. Тази сграда се рестартира. Това значи ли, че сега колата ще е затворена? А...
Не, окей. Значи би трябвало всичко да е точно. Надявам се. Мале, тука как сте се наредили? Давай, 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 махаме, махаме, махаме. Я да видим сега. А! Това е нещо друго. Дали обаче темпото е достатъчно? Thank you. Ами ако побързам, пак се тече. Нещо не мога да си обясня какво се случва. Да не би с поръчката на бургерите да вървят и колички, не знам. Чакайте, сега ще взем повече. Така. След този телефон се рестартира той. Добре, обръщам ги. В момента те трябва да купуват. Так, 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 так. Добре, айде. Стой, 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 стой. Thank you. Стиснах, мали! Thank you. Целият свят се струши. Старък на зол. Добре, това ниво беше хубаво. Не знам защо ми се прави това хелуинското. Така че, нека направим и него. Книга на смъртта. Трябва ми ключ за нея. Окей. Спираме тази музика. Легло. Това звучеше яко. Ууу! Пръхо смукачка? Моля? А, глава на Франкенштайн. Какво прави в хладилника ми? И вкусен бургер. Разбира се. Това не е ли този от петък 13-ти? Глави на умрели ли ще събирам? За какво съм обаче? Къде трябва да ги поставя? Гробища. Много яко. Ау! Подземие! Аха! Ето тук има място за глави. Секунда. Само че аз сега като не ги знам по имена. Този май беше Джейсън, да. А, то другата глава си е тука на мумията. Еми, толкова ли бързо станах готов? Чакайте малко, това ниво не може да бъде толкова лесно. Главата на Франкенштайн. И... бум! И тука долу май трябва да бъде вкарано нещо. Пералнята. И... не знам. Има духчета! Чакай малко, с тази прокосмокачка не моля хвана духче. Как работи това? Аха. Ела тук, ела, ела, ела. Мец, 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 мец. Май го засмуках. Ако трябва да вкарвам дупчета в тази дупка. Ой! Да! Беше логично. Къде има други дупчета обаче? Каспър! Ела тук, миличък. Сготвил съм ти обяд. Насам няма ли? Аха! Ето го другия дух. Те просто са на различни места. Ела бе! Взех го. Така е честно, че не го оцелих. Що не иска да го вземе бе? Аре бе, парцалчо! А, взех го. Добре. И още един дух има тука. Това също място ли е? А не, това е отстрани на къщата. А сега де? Ето така. Този е малко по-труден. Мац, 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 мац. Опа, айде! Стана на компот! Ей, сега те вкарвам долу при бурканите. Добре. Уля-ля! Отвори се някаква порта. Вярно няма джъмскер. А! Тук ще ми трябва нещо да се покача тази перана. Не мога ли да я умъкна? Ела. Опа! Аз май вече тази игра префармих леко. Така и често сега, че бъгнах пералнята. Добре. Минавай де! А! Мина.
Насам, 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 насам. Добре. Катеря се нагоре. Ууу, какво е това бе? Седом влизам на някой в устата. Някакъв ключ. Залепнал е, дали с прокосмокачката ще мога да го изчистя? Че, аз за друго нещо не се сещам. Ела тука. Опа. Качих ли го? Не. Ама разбира се. Айде горе. Това ниво като гледам ще бъде easy peasy lemon squeezy. Единствено нали дучтата където ме замотаха. О да. Ехе, не е ключа. Това като гледаме ключа от книгата. Книгата на смъртта. Така. Добре. Отиваме да я отключим. И да видим дали ще ме убие. Къде беше? Ето я. Уау! Чакайте малко. И? Скелети. Тари ще ме убият. Давайте, изяжте ме. А! Ще се разпадат с мен. Ужас. Ти си книга менте. Книга менте казах. Ай! Не мога да я оцеля, бе. Пах ти. Разбрах как ще умра. Удри! Не ме оцели. Добре. Още една идея по-напред. Рип! Еми, то беше. Хора, това бяха две нива, имаме още цели 4, така че ако искате да ги видите възможно най-скоро, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!